Така, господа кучкари, държа да ви представя от Варна свинско месо за кучета, което е само от бут. Ето, вътре е месото нарязано. Режа го пред вас. Ето, вижте. Вътре месото е хубаво червено ярко. Къде е другото парче. Червеничко. Самото месо е вакуумирано с газ. Но вътре е запазено страхотно месо. Ето вижте колко е червено. Това е по-яркото, това е другия мускул от бута. По-тъмно. Месото няма дъх, няма мирис. Пакетите са по 8-10 кг. Ето вижте го. Това е страхотно месо за кучета. Ето режа ви всичко да видите нагледно, че е страхотно. Червеничко. Топ. Който иска, телефоните са отдолу, поръчвате си. Тая седмица пътуваме до София, Пловдив, Пазарджик, Стара Загора, Бургас и така. Това е от Варна.